Последен ден от мистериозните подаръци до Коледа, като днес, понеже имам имен ден, всъщност имам и два подаръка. И те са ето тези двата. И сега ще отворим единия да видим какво има в него. Това е помада, да покажа, ето. И с това мога да си правя готино косата, така че супер, защото моята старата е на свършване, така че много добре се получава. Надявам се да изглеждам по-добре от това прасенце накрая. И така, и сега да видим какъв е втория подарък. Втория подарък е нещо очаквано за серията. И е доста интересен. Това е комбинация от всички ядки, които казах, че много ми харесват. Пропуснах една. Ето. Така че е много готино. Ще ги хапвам с радост днес и весели празници и ме последвайте, ако искате да гледате подобни видеа в бъдеще.